Защо отново се стига до разпускане на Народно събрание и предсрочни парламентарни избори? Ами вижте, оказва се, че коалиционната култура в България все още е на изключително ниско ниво. Първото най-важно нещо, което трябва да отбележим, е просто желанието на Има такъв народ да имплодира сегашната коалиция. Но това не означава, че и другите коалиционни партньори направиха своите грешки. Ако се върнем назад, може да видим, че голяма разделителна линия беше отношението на конфликта в Украина, където БСП заложиха пристрастията на своите избиратели пред благодействието на сегашната коалиция. Също така виждаме от страна на продължаване промяната някои грешки, които се дължат на неопитност. Говорим за комуникационни грешки, но и не само. Понякога става дума и за процедурни грешки. И да не забравяме и избора за управител на БНБ. Това също беше един голям препани камък. И накрая най-вече можем да допълним, че явно лобито на строителите на пътища е изключително силно и буквално има възможността да бутне правителства. А кое още направи актуалното Народно събрание непродуктивно и лимитира живота на кабинета Кирил Петков? Мисля, че можем да обособим две неща като основни препъни камъни. И това е първо, че виждаме, че в работата на парламентарните комисии се спъват вкарването на някои законопроекти и за това има голямо отношение Има такъв народ. Това може да се разглежда при някои ключови гласувания. Но ако трябва да насочим внимание и към един от големите законопроекти, които беше голямата надежда, че това правителство ще ги внесе, а именно за новата антикорупционна комисия, можем да видим, както стана ясно от говорителката на кабинета, че всъщност желанието да се вкарат политически квоти в този по дефиниция непартиен орган всъщност е било бламирано. В антикорупционната комисия желанието на БСП и на ИТН било да сложат политически квоти, което по дефиниция в един безпартиен орган, който трябва да преследва корупцията по високите етажи на властта и пар екселанс на политическите лица и на управляващите, това е много пагубно. И в такъв смисъл това също оказа много голям проблем на сегашната коалиция. Също не бива да забравяме, че бяхме свидетели на една изключително деструктивна опозиция, която флиртуваше с всички опасни теми от самото влизане на кабинета в длъжност. Някои политици подчертаха, че е нужно да не се разпуска Народното събрание, поне до избора на председател на Комисията за енергийно и водно регулиране. Легитимно ли е едно такова искане и може ли с него да се съобрази президента? По принцип е изключително легитимно, гледна точка на това, че енергийният сектор в България е изключително регулиран, а в момента по множество причини се намира в криза. Това са външни фактори най-вече, но и вътрешни. И в такъв смисъл отсъствието на управител на КЕВР би могло всички бизнеси, които са в енергийния сектор, да ги блокира на практика. Сега, това, което обаче чухме от изказването на парламента по време на връщането на неизпълнения мандат от страна на БСП, беше, че те трябва, цитирам, да намерят решение на проблема до края на седмица. Де-факто това е почти невъзможно, което оставя всъщност два избора, тъй като третия избор да се избере нов председател на КЕВР е немислимо, тъй като по смети, както Корнелия Нинова каза, това значи поне 10-12 дни, което значи 12 август. И това няма как да стане, ако президента реши да разпусне парламента. И в такъв смисъл оставаме с две решения, или да се върне бившия управител Иван Иванов, който така или иначе мандат му е бил изтекъл преди една година, преди да се избере новият председател, или съответно да се промени правилника на КЕВР, така че да може да се взимат решения без председател. Но така или иначе и двете решения има правен спор дали са коректни от страна на нашето право и дали всъщност това няма да доведе до ново бламиране на работата на КЕВР. В това отношение трябва да се каже, че президента действа изключително разрушително също и не е ясно защо го прави, с оглед на това, че 12 дни или 15 дни, колкото са нужни, той по принцип, по конвент, може да ги даде и може да забави разпускането на парламента, но явно се води от някаква друга лична стратегия. Какви предизборни коалирания са възможни в дясно и център и защо като че ли имаме по-скоро руене в левия спектър?
Последните дни много се спекулира с това дали продължаване промяната и демократична България биха могли да се коалират. Даже не с лидера на Да, България Христо Иванов е излезнал да си изказване, че трябва да се привлекат и други знакови лица от протести 20-та година. По принцип, не ни се струва удачна една такава коалиция от гледна точка на това, че буквално с тази малка разлика, която дават социологическите агенции, този кумулативен сбор би дала не само символната победа, която е много важна. По-голяма легитимност дава за сформиране на правителство, когато си първи и го направиш с първия мандат. От друга страна, това ти дава по-голяма електорална амбивалентност и можеш да търсиш повече съюзници и да си съответно по-силен в преговорите. Сега не бива и да надценяваме възможността това да се случи, въпреки чисто рационалната полза от това, тъй като все пак видяхме, че има някакъв комуникационен проблем между двете партии и това се видя дори от този прословут запис, който нямаше нищо особено, освен политически хладна калкулация какво се случва. Така че не бива да сме твърде големи оптимисти. А в лявото, аз честно казвам, не очаквам нищо ново да се случи. Може би, евентуално някакъв опит на партията на Мая Манолова Изправи се България да се присамчи към някои от партиите, но ще видим, също не вярвам в това да се случи. Партията Български възход на Стефан Янев също не мисля, че има някакъв коалиционен потенциал, поне преди изборите. На кои дати могат да бъдат изборите? Ако се даде шанс до края на тази седмица на сегашния парламент, както каза президента, най-вероятно в понеделник или вторник сегашното събрание ще бъде разпуснато, което означава да броим около 60 дни след това. Така че втората седмица на октомври или може би третата ще отиде на избори. Каква избирателна активност очаквате на поредните предсрочни избори? Очаквам абсолютно съпоставима избирателна активност с предходните, т.е. малко на 40%. Все пак не бива да подценяваме първо натрупалата се умора. Все пак миналата година бяхме на 3 избора, по-малко 12 месеца по-късно, пак трябва да отиде на нови избори. От една страна, от друга страна, в момента струва ми се, нямам ентусиазъм у избирателите от гледна точка на това, че партийната ни система в момента не е в блестяща форма и не дава особено много големи надежди за това какво може да направим.